За нас всички да е празник, това, че се виждаме. И днес ние сме се събрали заради Божието Слово. Това е фокусът. Мен не ме интересува защо се събират други църкви. Това не е важно за мен. Важно е ние да се съберем заради Словото. Ако поставим Божието Слово в центъра, това означава, че поставяме Христос в центъра, защото Христос е Словото. Съгласни сте с мен, нали? Така че искаме да поставим Христос в центъра, като поставим Божието Слово в центъра. И имахме сега нещо като лагер в планината. Някои от вас бяха там. И аз казах причината, поради която човек би трябвало да ходи на църква. Причината не е за да участва в програмата на църква. Нито да намаже помощи, защото някои църкви помощи раздават. И ловят маймуни стрици. Буквално това е. Да дойдеш заради помощ ти на църквата означава да си маймуна ловена стрици. Ние идваме за да получим благодат от Господа. Това е основната причина, поради която идваме на църква. Да получим благодат от Господа. После ние пазим заповедта на Господ. Словото се казва да не преставаме да се събираме заедно. Така че ние не преставаме да се събираме заедно. Ние ценим тялото Христово, защото това е мястото, където Бог е наредил да получим благодат. Нека да ви кажа нещо за себе си. Аз уважавам църквата, дори и църквата да не е във формата, в която трябва да бъде. Аз уважавам църквата. Божия народ. И мога да ви кажа, че съм бил без църква 15 минути. Аз съм бил без църква 15 минути. Не знам как хора издържат без църква 15 години. Аз съм бил без църква само 15 минути. И това бяха минутите, които им бяха необходими, след като казах на моят пастор, че напускам църквата, защото Господ ме води. И тичайки и плачейки, отидох на едно място, в един апартамент, където се събираше една домашна църква. Едно момиче водеше тази домашна църква. Така че за 15 минути от събранието на тази църква, в която аз повярвах и посещавах, тичах с сълзи на очите до дома на това момиче, което водеше домашната църква. Почуках на вратата и я помолих да ме приемат в тяхната домашна църква. Аз казах, аз не мога без църква. Бихте ли ме приели във вашата домашна църква? Разбира се, това момиче беше готово, вече беше и говорил, че аз ще напусна тази църква и ще стана част от тяхната домашна църква. Така че те ме приеха радушно. Но защо го казвам това? Защото всеки един от нас трябва да бъде част от църковно семейство. И по-добре човек да бъде част от някакво несъвършено такова семейство, отколкото да не е част въобще от църква. И аз искам да сложим в нашата църква тук, в Стара Загора, да сложим почит върху църквата, събранията, за това каквото и да правите, правете всичко възможно в неделя да бъдете тук. И през седмицата на двете домашни групи вие имате право да изберете една от тях и да бъдете на събрание на домашната църква там, където е. Дали ще бъде
при Иван и Веделина или Лъчо и Марго, без значение. Но бъдете част от църковния живот на нашето събрание. Днес, когато църквата е презряна, включително от християни, ако отворите форумите в Фейсбук, ще видите какви глупости пишат християните за църквата и за пасторите. Бог да ви опази от това. Въобще не се занимавайте. Гледайте себе си, пазете чистотата в сърцето си и знайте, че вие сте посадени в църковен дом и почитате този дом. Почитате братята и сестрите в този дом. А сега искам да станем заедно и да направим изповедта на Сина. Тази изповед, всяко изречение е базирано на Божието Слово. Така че не се притеснявайте да изповядвате заедно с мен това, защото всяко едно изречение е базирано на Божието Слово. Готови ли сте да го направим? Сега обаче нека да го направим с вяра. Нека да активираме вярата си. Аз съм син на Бога. Аз съм син на Бога. Чрез вяра в Сина Христос. Чрез вяра в Сина Христос. Първородния съм благословен. Първородния съм благословен. С наследството на първородния. Наследството на първородния. Моето наследство е образа на Христос. Е образа на Христос. Като син, аз нося духовното ДНК на моя небесен баща. Аз нося духовното ДНК на моя небесен баща. Нося неговата природа и естество. Нося неговата природа и естество. Аз обичам с агапе любов. Аз обичам с агапе любов. Воден от истината, а не от чувствата. Воден от истината, а не от чувствата. Аз имам радост Господа. Аз имам радост Господа. Радостта на спасението. Радостта на спасението. Която не зависи от обстоятелствата. Която не зависи от обстоятелствата. Живея в почивката на седмия ден. Живея в почивката на седмия ден. И ходя с дълбок мир. И ходя с дълбок мир. Дори във време на буря. Дори във време на буря. Аз съм дълго търпелив. Аз съм дълго търпелив. И мисля доброто на другите. И мисля доброто на другите. Прощавам бързо. Прощавам бързо. Защото на мен ни бе простено много. Защото на мен ми бе простено много. Аз съм милостив и съм жалостив. Аз съм милостив и жалостив. Така както е моя небесен баща. Така както е моя небесен баща. Аз съм верен във всичко. Аз съм верен във всичко. Дори това да ми носи загуба и болка. Дори това да ми носи загуба и болка. Аз съм кротък. Аз съм кротък. И тихо понасям несправедливи обвинения и обиди. И тихо понасям несправедливи обвинения и обиди. Аз съм себеобуздан. Аз съм себеобуздан. Защото всекидневно разпъвам старата природа с нейните страсти. Защото всекидневно разпъвам старата природа с нейните страсти. Аз давам без да се скъпя. Аз давам без да се скъпя. Като съм готов да ограбя себе си. Като съм готов да ограбя себе си. Аз съм посветен да върша Божията воля. Аз съм посветен да върша Божията воля. Чуйте това. Без да мърморя и да се оплаквам. И да се оплаквам. И да се оплаквам. Ходя съвършено здраве. Ходя съвършено здраве. Защото в раната на Исус бях изцелен. Защото в раната на Исус бях изцелен. Просперирам във всичко. Просперирам във всичко. Така както просперира моята душа в Бога. Така както просперира моята душа в Бога. Слугувам доброволно и с радост като свещеник. Слугувам доброволно и с радост като свещеник. И управлявам праведно като цар. И управлявам праведно като цар. За всяко добро дело имам сила. За всяко добро дело имам сила. Чрез моя Господ. Чрез моя Господ. Аз съм син. Аз съм син. И върша делата на син. И върша делата на син. Защото се храня с Христос. Защото се храня с Христос. Чрез когото и живея. Чрез когото и живея.
Който е съгласен да каже? Амин. Нека се молим. Халелуя, Господи. Халелуя, Господи. Издигнете гласа си. Халелуя, Господи. Благославяме Твоето име. Ние Ти благодарим, Господи, за Твоето дело в нашия живот. Ние Ти благодарим за спасението. Благодарим Ти, че изпрати Сина Си, който да пролее кръвта Си и да ни изкупи, Господи, от греха. Благодаря Ти, че Ти си този, който ни даде втори шанс, Господи. Благодаря Ти за вечния живот, защото Твоето Слово казва, че ако приемем Сина, вечният живот на Сина и в нашия живот. Живота Зое. И ние Ти благодарим за живота Зое, Господи. Аз се моля Твоя живот, Зое, да бълбука на това място. Господи, нека да има свежест, Господи, в църквата. Аз се моля живота Ти, изобилният живот, Зое, да бъде в тая църква, Господи. И, Господи, без значение какво някой говори за нас, ние говорим правилното нещо, Господи. Ние благославяме. И ако от тяхна страна се хули, от наша страна се прославя, казва Писанието. И, Господи, ние Ти благодарим за славата на Сина. И ние се молим славата на Сина да бъде в нас. Христос в нас, надеждата на славата. И ние знаем, че имаме това съкровище в пръстни съдове, за да се види, че превъзходната сила не е от нас, но от Бога. Господи, Ти си сложил съкровището Христос в нашите пръстни човешки съдове, за да се види, че превъзходната сила от Тебе не е от нас самите. И днес в това събрание ние издигаме Исус Христос. Ние благославяме Царя на славата. И ние Те молим Твоето царство да дойде и Твоята воля да бъде, така както на небето, по същия начин и на земята, Господи. По същия начин в Стара Загора, Господи. Твоето царство, което е царство на праведност, мир и радост в Святия Дух, нека дойде на земята, Господи. Нека дойде в Стара Загора, Господи. В името на Исус Христос. Аз се моля, чрез Духа Ти, Господи, Ти донесеш покаяние, отрезвяване, така че взаимоотношения да бъдат възстановени. Брачни взаимоотношения. Брати и сестри, Господи, да се помирят в този град, Господи. Ние се молим, Господи, милостта Ти и верността Ти да бъде в този град. Ние се молим, Господи, това дет си започнал в този град, Ти да го завършиш до денят на Исус Христос. Ние се молим, Господи, за славна църква. Църква без петно и бръчки и друго такова нещо, Господи. Ние се молим за Твоята църква. Издигни църквата си на хълм, Господи. Постави я на хълм, Господи. Аз се моля за божествен ред да дойде в тая църква. Аз се моля за божествен ред да дойде в тая църква. На всяко едно ниво, Господи. Живота на отделните вярващи, в браковете, в църковния живот, Господи, в бизнеса, в работата на всеки един от нас. Аз се моля за божествен ред, Господи. И в Твоя божествен ред ще донесе божествен мир. А там, където е Твоя мир, ще донесе божествено благословение. Аз се моля за установяване на божествен ред, понеже царство без ред не може да има. Аз се моля за реда на Божието царство. Моля се, Господи. И нека благодат да дойде. Изговарям тази благодат върху всеки един, който на това място, Господи. Изговарям Твоята благодат върху всеки един на това място, Господи, върху всяко едно семейство, върху всеки вярващ, Господи. Тези, дето имат невярващи партньори, Господи, свръхестествено допусти живота им, Господи, обърни ги, Господи, свръхестествено. Направи ни свидетелство, Господи. Ето, това е нашия живот, направи ни свидетелство, Господи. Това е нашия живот, направи ни свидетелство, Господи. Направи ни свидетелство, Господи. О, брава, сам пробвам сито. О, брава, сам пробвам Господи, ние се молим за изборите на България, които идват, Господи. Господи, отмъкни проклятието в тая нация. Ние се молим да бъдат избрани правилните хора, Господи. Всяка форма на корупция, политическа корупция, да бъде изобличена и съборена. Ние стоим
като едно и се молим, Господи, отърви ни от нечестивите политици. Отърви ни, Господи, от мафиотската партия ГЕРБ. Отърви ни, Господи, от комунистическата партия БСП. Отърви ни, Господи, от ДПС. Отърви ни, Господи, отърви България от това проклятие. Тия партии носят проклятие на България. Отърви ни, Господи, изобличи ги, срини ги, Господи. Ние се молим, Господи, според Твоето Слово. Ти си казал, че сваляш владетели от престолите им и издигаш на тяхно място смирени. Ние се молим за смирени политици, Господи. Молим се да изцелиш земята ни. И си ли казал, че ако Твоите хора смирят себе си и се помолят, то Ти ще посетиш и изцелиш земята ни. Изцели земята ни, Господи. Разчупи робството, Господи. И се молим за България, Господи. Издигаме България и благославяме България. Господи, нека направи правилен избор нашия народ на 26 марта. Нека да направи правилния избор, Господи. Дай разум на българина. Дай разум на българина. Библията казва, че когато имаме нечестивни управници, народа страда. Точно това е България. Имаме нечестиви управници и народа страда. Промени това, Господи. Не заради това, че сме добри, а заради Твоята милост. Милост. Викаме за милост, Господи. Има и милост за народа, има и милост за България, Господи. Твоята милост трае до века. Твоята милост трае до века. Твоята милост трае до века. Нека кажем заедно. Твоята милост трае до века. Твоята милост трае до века. Айде отново заедно. Твоята милост трае до века. Отново заедно. Твоята милост трае до века. Припомняме Ти жертвата на нашия Господ на Голгота. Библията казва, че Ти изпрати Сина Си за свидетелства по този начин любовта Си, не когато ние бяхме добри, а когато бяхме грешни. Ти показа милост и даде изходен път, спасителен път. Направи го за нацията ни. Не защото сме добри. Тая нация не е добра. Българина е злобен и малък. Заради Твоята милост, Господи. Заради Твоята милост, Господи. Заради Твоята милост, Господи. А нас ни облечи със себе си. Библията казва, Твоето Слово казва, че този, който се е кръстил с Христос се облечи ни със себе си. Така че всеки, който погледне на нас да види Тебе, нека стане подобно на Тебе, Господи. Нека стане подобно на Тебе, Господи. Молим Те, Господи. Нека стане подобно на Тебе. Въплати Словото Си в нас. Господи, приемаме с кротост всъденото Слово, което може да спаси живота ни, душите ни. Ние се смиряваме днес пред Твоето Слово и приемаме с кротост Твоето Слово. Промени душите ни, спаси душите ни. Аз искам да съм като Те, Исус, аз искам да съм като Те, да бъда добър съд в ръката Ти, аз искам да съм като Те. Нека кажем заедно. Аз искам да съм като Те, Исус, аз искам да съм като Те, да бъда добър съд в ръката Ти, аз искам да съм като Те.
отново. Аз искам да съм като Те. Исус, аз искам да съм като Те. Да бъда добър съд в ръката Ти. Аз искам да съм като Те. Да бъда добър съд в ръката Ти. Аз искам да съм като Те. Да бъда добър съд в ръката Ти. Аз искам да съм като Те. Славяме Ти, Господи. Всичко е поради Тебе. Ако не си Ти, ако не беше Твоето дело, нямаше как да бъдем събрани днес. И ние сме събрани малко от кори въже на това място. Но Ти можеш да събереш хора от различни хора, различно минало образование, етнос и да ги направиш едно. И това е дело на Твоята благодат. И даваме цялата слава, Господи, за величание. Поздравете сърдечно някой, който е там. След вас. Господ смени посланието ми току-що. Аз си търсих едни други записки. Мислех да говоря за друго нещо. Господ смени посланието ми току-що. И хубаво, че имам в таблета записките ми на това, за което искам да говоря. Може да обединим с Разгорската и Софийската служба и 4 часа днес. Тия хора голямо ударено. Тук между нас сега има и хора от София, от Софийската църква, както на откриването, което беше пак в тази зала, а те дойдоха, сега пак са тук, за което благодарим, че са толкова съпричастни за това, което Господ прави в тази история. Така че старозагорци, също и семейство Яневи са тук от Ямбол. Които между другото са нещо като част от тази църква, така че те не са гости. Аз не ги считам за гости. Са част от това, което правим тук. Но само да отбележа, че са от Ямбол. От квартала на Ямбол, квартала на Стара Загора. Добре. Мислех да ви говоря едно послание, което започнахме в нашата църква. Вие сте гледали някой от вас предния път. Това е за автентичните синове. И до сега това ми беше идеята. Но и сега просто Господ
ми напомни друго послание, което трябва да ви говоря. Посланието е за това как изграждаме Божия дом. И мисля, че това е много важно послание за вас тук в Стара Загора, защото това, което започваме тук е ново. Ние трябва да знаем как Господа изгражда Неговия дом. Много от църквите, които съществуват, не са по небесни образец. И ме разберете правилно, аз не искам да критикувам никой. Просто говоря истината. Много от църквите, които днес функционират и си имат сградите, имат си амвоните и с кръстовете отзад, огромни кръстове, всъщност не са новозаветни модел на църква. Някаква институция, смесица между бизнес и човешки и библейски принципи и има едно огромно смесване на нещата, но не автентична църква. Нас ни интересува автентичната църква. И в символа на вярата има едно изречение, което се казва: вярвам в една свята, вселенска и апостолска църква. Ще рече автентична църква. Църква, която има връзка с оригинала. Не е нещо, което отговаря на съвременното общество, на модата. Не, но автентична църква. Такава, каквато Господ винаги е планирал. Такава, каквато е в сърцето на Господ. И ние говорихме за това, че бащите знаят, познават тая църква. Знаят как трябва да изглежда тая църква. И ние говорихме за автентичните бащи, спомняте си. И аз ви казах, че без автентични бащи не може да има автентична църква. А нека да ви кажа още нещо. Без автентични синове също не може да има автентична църква. На бащите са им нужди синове, за да свършат работата и църквата да бъде изградена. Но това е друго послание. Не е посланието ми днес. Посланието ми днес е изграждане на Божия дом. Изграждане на църквата. Сега искам да отидем в Лука 19 глава и да прочетем един пасаж. За мен това е много силен пасаж. Искам да прочетем този пасаж. Лука 19 глава 41 стих. И когато се приближи и видя града, го записваме това, не? Да. Ето, даже вече правим записи. Видя града, плака за него и каза: да беше знаел ти, да, и ти поне в този твой ден, това, което служи за мира ти, и сега това е скрито от очите ти. Защото ще дойдат върху тебе дни, когато твоите неприятели ще издигнат насипи около тебе и ще те обсъдят, и ще те притеснят от вред, и ще те сравнят с земята, и теб и децата ти в теб. Няма да оставят в теб камък върху камък, защото ти не позна времето Кайрос. Това е гръцката дума. Времето Кайрос, когато беше посетен. Скоба отваря. Когато говорим за Кайрос време, това е времето, в което Бог работи на земята. Бог работи в Хроноса чрез своите Кайроси. И тук имаше посещение от Господа, чрез Сина на Господа, с Божия Син, и хората не познаха Кайроса. Времето, в което Бог работи. И когато влезе в храма, започна да изпъжда онези, които продаваха, като им казваше: писано е, домът ми ще бъде молитвен дом, а вие го направихте разбойнически вертеп. Моя дом, Божия дом, не върши своето предназначение за молитвен дом, превърнал се в разбойнически вертеп. И получаваше ги всеки ден в храма. А главните свещеници, книжници и народни първенци се стараеха да го погубят, но не намираха какво да направят, понеже целият народ се беше прилепил към него да го слуша. Сега, историята е следната. Исус идва в Йерусалим и малко по-късно той ще да бъде уловен, разпънат за нас, предаден на римляните, разпънат и така нататък. Така че той идва в Йерусалим, знае какво го чака и вижда града и започва да плаче за града. Нека да ви кажа нещо. Господ Исус Христос не бе сантиментален човек. Не бе човек, който бе воден от душата.
Но нещо в духът му го натъжи, виждайки Йерусалим. И казва: вие сега не разбирате какво служи за мирът ви. Аз идвам изпратен от Отец да послужа за вашия мир, обаче вие не можете да разпознаете времето на моето посещение. И понеже вие не можете да разпознаете времето, този град ще пострада, камък на камък няма да остане, ще пострадате вие, семействата ви, децата ви. Исус влезе в града и мястото, на което отиде, не беше кварталната кръчма, не беше площада, за да прави евангелизация, да крещи на площада: спасете се, разпознайте времето на Божието посещение. Библията ясно казва, че той директно, влизайки в града, отиде в храма. И там получаваше. Там говореше Божието Слово, в храма. Нека да ви кажем какво вярвам аз. Господ, за да посети даден град, било то Стара Загора, Ямбол или който да било град, за да посети този град, първо Господ посещава църквата в града. Посещава храма. Няма друг начин Бог да посети града, освен чрез своите хора, освен чрез църквата. Затова Исус директно, виждайки състоянието на града, директно отиде в храма и започна да говори Божието Слово. И направи революция в храма, вие знаете, нали? Събори масите на среброменителите, на търговците, разгони им гълъбите, всичко там. Учениците му даже вероятно се стреснаха, виждайки го в тази екшън роля, с бича, отвърви. Но това той го направи, защото Библията казва: ревността за Твоя дом ще ме изяде. Защо го направи? Ревност за Божия дом. Господ все още има тая ревност. И ако ние сме Негови, ние трябва да имаме същата ревност. Господ днес няма да посети Стара Загора, освен чрез църквата. Затова първо Господ иска да посети църквата, за да поправи сгрешените модели в църквата. И как го правеше? Получаваше всеки ден в храма. Как Господ поправяше църквата? Получаваше всеки ден в храма. Той бе Словото, той бе изпратеното Слово и това Слово получаваше хората за храма. Така Господ днес гради храма. Говори своето Слово. Чрез тези, които Той изпраща, говори своето Слово и възстановява отново модела, първоначалния модел на църква. Чрез тези, които Бог изпраща. Но как Господ изгражда дома? Вижте в Матей 16-18. А и аз ти казвам, че ти си Петър, и на тази канара ще съградя своята църква, и портите на ада няма да й наделее. Църквата не е съградена върху Петър. Тук има игра на думи. Той казва: ти си Петрос. На тази Петра аз ще съградя моята църква. На тази скала, канара, аз ще съградя моята църква. И тази канара е Словото. Тази канара е Христос. На тази канара църквата ще бъде съградена, затова е Христос основата на църквата. Той е криъгълният камък на всяка църква, на Неговата църква. И се казва, че това е църква, която няма да бъде пораженческа църква, но ще бъде победоносна църква. Портите на ада няма да могат да наделеят на тази църква. Сега нека да видим от този стих някои думи в гръцки, защото те ни дават по-голяма яснота за това как Господ гради своята църква. Гръцката дума, използвана за съградя или градя, е ойкодомео. Тази дума е съставена, тя е сложно съставна дума и е съставена от две други думи. Едната е ойкос, което означава дом, семейство, домочадие. И другата дума е домео, което означава изграждане. Как Господ гради своята църква
Много просто, като изгражда семейство, като изгражда дом. Ако една църква не е семейство, не е дом, това не е църква. Да, може би институция, да, може би доста успешна институция с доста успешни програми, спонсорства, сгради, имоти, влияние, но не е неговата църква. Той казва, аз ще съградя своята църква. Има и друга църква, повярвайте ми. Господ гради своята църква по определен начин, като гради семейство. Изграждайки семейство, така Господ гради своята църква. Вижте сега Псалом 127. Това е много хубав псалом. Ще го прочетем целият, той не е дълъг, но много важен псалом. 127. Това е песен на изкачвания или възкачване, написана от Соломон. И Соломон написа следното нещо. Ако Господ не построи дома, напразно се трудят по него зидарите. Ако Господ не пази града, напразно бди стражата. Безполезно е за вас да ставате рано, да стоите до късно, да ядете хляб на тежък труд. Толкова той дава на възлюбения си и в сън. Ето наследство от Господа са синовете и награда от него е плодът на утробата. Както са стрелите в ръката на силния, така са и синовете на младостта. Блажен е човекът, който е напълнил колчана си или тула си с тях. Те няма да се посрамят, когато говорят с враговете си в портата. Това е псалом. Както ви казах, това е псалом на възкачване, песен на възкачване. И тая песен се е пяли заедно с други песни, разбира се, имало репертуар. И тая песен се е пяли, когато имало е тържествено шествие от царския дворец. Соломон е излизал оттам и по едни стъпали се качвал към храма, към Божия дом. И докато са вървяли към Божия дом, това е било тържествено шествие, за да се поклонят на Господа в дома на Господа, те са пяли тая песен. Затова и се нарича песен на възкачване, издигане към дома. Защо го казваме това? Защото този псалом касае дома, касае църквата, защото днес ние сме храма. В този псалом са разкрити принципи как Бог изгражда своя дом, своята църква. И Бог е дал мъдрост на Соломон и чрез тая божествена мъдрост Соломон е написал думите на тая песен. И тая песен за нас ни открива смисъла на църквата. Как се гради църквата? Какво представлява църквата? Затова нека да започнем с първи стих. Ако Господ не построи дома, напразно се трудят по него зидарите. Кой гради църквата? Господ. Аз ще съградя моята църква. Аз градя моята църква. Портите на Ада няма да наделят над моята църква. Не на друга църква, над моята няма да наделят. Така че, ако Господ не го направи, напразно бачкат зидарите. Напразно. Напразно тичаме. Затова се казва следващото нещо. Ако Господ не опази града, напразно бди стражата. Колко от вас знаят, че църквата е символ, че града е символ на църквата? Библията ясно казва, че църквата ще бъде поставена като град на хълм. Ние ясно знаем в Откровение 21 глава, че слиза град от небето, от Бога, приготвен. И този град е Ерусалим, новият Ерусалим. И този нов град, този Ерусалим е църквата. Така че в Библията града е символ на църквата. И Бог казва, ако аз не опазя църквата, напразно бди стражара. Напразно ходатайстват. Пророците виждат и говорят. Ако аз не го опазя, няма да бъде опазен града. Т.е. няма да бъде опазена църквата. И после се казва, безполезно е за вас да ставате рано.
Безполезно е да имате много църковни активности. Молитви, пости, велики пости, слаби пости, велико молитвено. Безполезно е да ставате рано, да се молите и да лягате късно, защото се молите или правите нещо друго. Да ядете хляб на тежък труд, защото ние се трудим в Господното дело, нали така? И Павел казва, труда ви в Господа няма да е напразно. Така че има труд за Господа, има труд за дома, но е безполезно. Може да сложиш цялото си усилие, знание в това, но ако Господ не го направи, няма да стане казва, защото Господ, дори в сън. Дори в сън. Дава възгледен си. С други думи, лягаш си, Господ продължава да строи своята църква. Лягаш си, имаш си съновидение и Бог работи. Добре, това, което не казвам, чуйте внимателно, че ние трябва да се молим. Това не го казвам, понякога трябва да уточняваме тези неща. Ние трябва да се молим, защото това е четвъртия стълб на апостолската култура на църквата. И ние трябва да възстановим този стълб. Молитвите. И ние трябва да се молим лично, заедно. Но това, което казвам, по-човешки, може да работи много за построяването на Неговата църква и няма да стане. Защото Господ е този, който гради. Нека да ви кажа нещо. Библията казва, че Павел пише: аз насадих, Аполос напои. Обаче някой трябва да направи нещо да расте. И кой прави това нещо да расте? Господ прави да расте. Така написа Павел. Значи ние имаме нашата част, някой трябва да насади, друг да напои, но нито Павел, нито Аполос направи църквата да порасте. И знаете ли, че всеки един растеж даде на църквата от Господа, не от човек. И може да се молим за това, и можем да приготвим атмосферата за това, и може да съдим, да поливаме, да направим нашата част, но Господ е този, който спасява и прибавя хора на църквата си. Господ е този, който гради църквата. И това е много важно да го разберем сега. Не заради мене, не заради тебе, заради Господ. Господ е този, който гради църквата. Безполезно е за нас да правим религиозни упражнения и да се изтощаваме до полуда, защото Той е този, който дава дори в сън на възлюбени си. А ние сме възлюбени. Синове и дъщери. Амин? Вижте следващото нещо. И сега тук влизаме по големи детайли относно какъв е този процес на изграждане. Ето наследство от Господа са синовете и награда от Него е плода на утробата. Влизаме вече в детайлите, как Господ гради църквата. Сега думата в иврит, използвана Господ, ако Господ не съгради и построи дума си, тази дума построи, съгради, в иврит е думата бенах. Бенах. Именно бенах. Корена на тази дума е думата бен. И думата бен означава син. Спомните ли си гръцката дума? Какво означаваше? Ойко, домео. Ойко, семейство, домочадие, изграждане. Как Господ гради църквата, като изгражда семейство? В иврит думата е същата. Бог изгражда дома си, като придобива синове. Защото тази дума, бенах, означава изграждане, възстановяване, установяване, причина да продължиш, установяване на семейство, придобиване на деца. Този шум си продължава. Означава придобиване на деца. И това е причината да продължим. Колко от вас знае, че ние продължаваме чрез нашите деца?
моето име, моето ДНК продължава на тази земя чрез моите деца. Това е причината да продължим. Децата. Така че Господ построява, съгражда дома си, като придобива деца. Придобива синове и дъщери. Това е начина, по който Бог строи. Не членове. Има църкви, които имат членство. Не членове, ние не сме партия. И да плащаме членски внос. Не членове, синове и дъщери. Това е начина. Ние не придобиваме членове, ние придобиваме синове и дъщери. И затова се казва, че награда, наследство от Господа са синовете и награда от Него е плода на утробата. И не само този плод на естествената утроба, но и на духовната утроба, духовни синове. Духовни синове и дъщери. Това е начинът, по който Господ гради църквата. И вижте сега какво се казва. Както са стрелите в ръката на силния, както са стрелите в ръката на силния, така са синовете на младостта. Блажен човекът, който е напълнил колчана си с тях, те няма да се посрамят, когато говорят с враговете си в портата. Както са стрелите в ръката на силния, така са синовете на младостта. В Библията има един символ, много силен символ на бащите и синовете. В Библията, не знам дали тук съм го записал, този стих, но стиха казва следното, че лъка е символ на бащите, а стрелите са символ на синовете. Начинът, по който Господ гради църквата е чрез придобиване на синове. Ние всички сме Негови синове. Затова сме Неговото семейство. Но има нещо по-конкретно. Не е само това. Говори се за силен човек, говори се, че този човек е блажен, говори се в този псалом за някакъв баща, който е блажен, ако има тия синове. И е напълнил тула си или колчана си с стрели. Напълнил е това, дето се носят стрелите, с стрели. И ясно говори за човек, който Бог е призвал и поставил да бъде като баща на това семейство, на това църковно семейство. И този човек трябва да представлява небесния баща. Ние вярваме в папизма, но духовният баща е човек, който представя небесния баща на хората, на които служи. И това е принципа, по който Господ гради. Така че, Библията казва, блажен е този човек, който е напълнил колчана си със стрели. За да можем да имаме функционираща, здрава, новозаветна църква, тази църква трябва да бъде съградена на тази простичка основа бащи и синове. Това е. Трябва да има баща в дома, духовен баща, който води църквата, и на този баща Бог му дава неговите синове и дъщери, за да може да ги подготви и да ги изстреля в съдбата, така както лъка изстрелва стрелата. Нека да ви задам въпрос. Ако имаме един перфектен лък, но той няма стрели, какво може да направи? Абсолютно нищо, освен да събира прах и да му се възхищаваме какъв красив лък е. Нищо повече. Този лък започва да функционира според предназначението си, когато има стрели. И това са синовете. Ако пасторите придобиват членовете, няма да свършат много. Повярвайте ми. Знаете ли кога съм установил? Това ми го каза доктор Сеги преди много години. И аз в началото малко не го вярвах. И Бог ме убеди в годините, че това е истина. Доктор Сеги ми каза следното. Има ли шанс да го сложим нещо там, да не... Много се отвори. Кое? Ще отвори. Прозорец. Не така да си отвори, защото засмуква. Бъркали? Да.
Доктор Сеги ми каза преди години: ти не можеш да градиш с братя, затова не си губи времето с братя. Ти можеш да градиш с синове, само с синове. И каза: не си губи времето с братя. Братята ще ти загубят времето. И аз не, че не му повярвах, ама реших да пробвам. Така че опитах с братя. И си загубих времето. Не съм убеден в думите на доктор Сеги. Аз не мога да градя в живота на братя. Не мога да изпратя братя. Не мога да изпратя синове. Вижте, братята винаги имат своето мнение. Кажи им нещо за грабването и те ще кажат: пано я чек тук една книга, дето пише. Разбирате ли? Каквото и да кажеш, пано я четох Бени Хин за Светия Дух, четох. Тогава нека Бени Хин да те пастирува. Следва и Бени Хин. Бени Хин е евангелизатор, казвам ви честно, ако той човек не се спре да дава основи на църквата, ще пострада много зле. Казвам го съвсем отговорно. Хората трябва да знаят мандата си. Така че ние не можем да градим с братя, но можем да градим с синове. Когато кажеш на сина: направи това, той се чувства привилегирован да го направи. Той се чувства удостоен с чест. Баща ми каза да направя това. И аз ще го направя с ясното убеждение, че като го правя, аз го правя за Господа. Дори църкви, които имат днес презвитерски съвети, духовни съвети, не знам как ги наричат. Би трябвало да са едно, нали? Пастора и презвитерския съвет едно. Те не са едно, повярвайте ми. Защото този принцип не е спазен. Пастор е назначен, получава заплата, а другите го контролират. Така не се гради дома. Трябва да има баща, на който Бог му дава синове. Вижте, това е. Проследете го в цялата Библия. Принципът на синовство е цялата Библия. Нека да ви питам, кой взе мантията на Илия? Къв беше Елисей? Син. Повече от ученик. Син. Пророческите ученици не взеха мантията. Сина Елисей взе мантията на Илия. Само сина може да отиде с тебе там, където учениците и братята няма да отидат с тебе. Нека да ви дам пример. Бог каза на Авраам: вземи сина си Исака и иди на планината Мория и го принеси в жертва. Така че Авраам стана рано, забележете. Не се ослушваше, стана рано. С други думи, побърза да се покори на Божия глас. Само искам да кажа, да отметна, че ако сина му бе пожертван, ако Авраам пожертваше сина си, ще рече да го убие, смисъла на Авраамовия живот се губи. Авраамовия живот губеше всякакъв смисъл, ако убиеше сина си. Авраам много добре знаеше това, но чу гласа на Господа. Така че той стана рано, взе сина си и тръгна към Мория. Библията казва обаче, чуйте внимателно, че той взе двама от слугите си. Обикновено това са хора, които се раждат думати. Авраам имаше такива, които бяха родени думатни. 318. Те бяха родени в думатно, те не бяха негови
лични синове, биологични синове, но бяха като синове, родени в дома. Той се грижи за тях, те бяха и слуги. Той беше ги обучил, така че той взе двама от слугите си и тръгна с тях към планината Мория. Когато стигнаха подножието на хълма, Авраам каза на двамата слуги: вие оставите тук, аз и сина ми само отиваме там. Тази последна отсечка до крайното място, до върха, могат да го извървят само син и баща. Само син и баща. И това беше време на умиране, както за Авраам, така и за Исак. Исак каза: тате, има дърва, огън, всичко, къде е жертвата? И Авраам каза: Господче, промисли. Но вижте, Исак бе вече на възраст, той може да смята. Може да пресметне какво ще се случи. И нека да ви кажа, ако Исак бе решил да избяга от Авраам, а Авраам, той е дядо, нямаше шанс да го стигне. Никакъв. Никакъв. Но Исак продължи с баща си до крайната точка. Ако нещо вършим на тая земя, можем да го свършим само с синовете. Учениците, слугите, братята ще се откажат някъде там по пътя. Същото стана с Елисей. Пророческите ученици или пророческите синове се отказаха в Ерихон. Само Елисей продължи с Илия до Йордан. Знаете ли Йордан какво означава? Слизане надолу и говори за смирение. Само истинският син може да слезе с бащата надолу в смирение. Само истинският син. Но не това беше идеята да говоря. Тук малко се отклонихме. За да можем да изградим Божия дом, са необходими следните неща. План на сградата. План на дома. Давид даде плана на Божия дом на своя син Соломон. Давид построи дома чрез сина си. Вижте го там. Давид не построи Божия дом. Въпреки че Давид имаше плановете от Господа, четете внимателно и ще видите, че Давид имаше плановете от Господа, не Соломон. Давид ги получи. Давид приготви всичко необходимо за построяването на Божия дом. Но не Давид построи дома. Синът го построи дома. Така че ето ви бащино-синовните взаимоотношения и връзка как работят. Така че е необходим план. План на сградата. На второ място, необходими са зидари, майстори строители. На трето място инструменти и на четвърто място материал. Нека да поговорим малко за плана на Божия дом. Плана на Божия дом е разкрит в Божието Слово в Библията. Но само експерти, инженери могат да разчитат плана. Дайте ми на мен план на каквато да било сграда. Аз не съм инженер. И ако очаквате аз да направя тая сграда, по-добре не живейте там. Защото не съм инженер. Нито ще мога да разчита правилно сградата и може от кооперация на 3 етажа да направя бункер. Така да го видя аз. Бункер. Така че плана на Божия дом е разкрит в Библията, но, приятели, само духовните инженери могат да разчитат този план. Чувате ли ме, приятели? Именно затова имаме нужда от духовни инженери. Именно затова църквата има нужда от духовни инженери. Защото те могат да разчитат плана. Вижте какво се казва в Евреи 8.5. Които служат на образа и сянката на небесните неща,
както на Моисей му беше наредено от Бога, когато щеше да направи скинията. Внимавай, каза Бог, да направиш всичко по образеца, който ти беше показан на планината. Бог каза на Моисей, Моисей, когато ти казвам да направиш скиня, не дей да си я представиш ти. Тая скиня и да направиш палатка според твоята идея. Аз ще ти кажа как да я направиш. До най-малкия детайл и подробност и ти трябва да следваш този план. И затова Бог му каза, внимавай да я направиш според образеца, според плана. И Бог разкри този план на кой? На Моисей. Той бе поставен човек. Бащата. В нацията. Бог му разкри плана. И разбира се, ако четем внимателно, ще видим, че Моисей не направи нищо от това, което Бог му каза да направи. Бог даде на Моисей хора, които направиха всичко по скинята. Вижте какво се казва в Евреи 3 глава от 1 до 6 стих. Затова, святи братя, участници в небесното призвание, размислете за апостола и първосвещеника, когото ние изповядваме, Христос Исус, който е верен на този, който го постави, както беше Моисей в негово. Гръцката дума е ойкос, семейство. Понеже той се достои със слава толкова по-голяма от тази на Моисей, колкото е по-голяма почита, която има онзи, който е построил къщата, от почита, която има къщата. И тук отново е думата ойкос. И е хубаво някой път да го видим в оригинала, за да стане ясно. Защото преводача така е сметнал логично да говори за Божия дом и за къщата. Човек построява къща, но всъщност думата отново е ойкос, т.е. семейство. Защото всяка къща, отново ойкос, всяко семейство, дом, се строи от някого, а този, който е построил всичко е Бог. С други думи, църквата е построена от Бог. И Моисей беше верен в целия негов дом, ойкос, както слуга, за да засвидетелства за това, което щеше да се оповести по-късно. А Христос като син, чуйте сега, Христос като син над неговия дом ойкос. Неговия дом ойкос сме ние, ако държим здраво дразновението и похвалата на надеждата до края. Тук думи, преведени като дом и къща, в гръцки е най-съща дума. Ойкос. С други думи, това, което се пише следното. Този, който строи къщата или семейството, има по-голяма слава от самата къща или семейство. Майстора или този, който строи, има по-голяма слава от самото нещо, което е построено. Аз давам този пример с моста на Колюфичето. Моста на Колюфичето. Моста на Колюфичето е толкова известен, защото майстора е Колюфичето. Между другото, моста на Колюфичето стои и до ден днешен, докато мостовете, строени от Бойко Борисов, вече се рушат. Така че мостовете говорят за майстора. Ще рече, Бойко Борисов е тенисист, каратист, пожарникар, но не и премиер. Тъй, че тъй, че самото нещо, което е построено, говори за строителя. Знаете ли каква е идеята на Господ? Господ иска да построи правилно църквата си, за да говори за нея. Амен. Майстор има по-голяма слава. Когато някой погледне църквата и тя е построена така, както трябва, това ще донесе слава на Твореца, на строителя. Той е построил всичко, той строи своята църква. Затова е толкова важно. Вижте, много християни искат да прославят Господ, нали така? Да прославят Господ в града, в който живеят. Начинът е, дайте да направим църквата така, както Господ вижда. И самата църква ще донесе слава на Създателя, на строителя. Това е моята простичка философия. Дайте да го направим правилно. Нека да позволим Господ да го направи. Нека ние да бъдем покорни хора, да бъдем като глина в Неговите ръце, като камъни, живи камъни в Неговите ръце и където Той ни постави там да си тъжим.
на мястото. И се казва, Мойсей бе верен на неговия дом, Исус като син бе верен на Божия дом. И ние като синове трябва да бъдем верни на дума. Изключително важно е, ключово да бъдем верни на дума. И сега вижте един майстор-строител. Какво казва? Апостол Павел пише така в 1 Коринтияни 3:10. Според дадената ми Божия благодат, като мъдър майстор-строител, аз положих основа, а друг гради на нея. Но всеки нека внимава как гради на нея. Апостол Павел бе инженер, духовен инженер, и той можеше да разчита плановете на Божия дом и можеше да положи основата. И казва, аз полагам основата. Коя основата? Христос. А друг визира Аполос като учителски дар, ще надгради на нея. Така че план на сградата. Плана е разкрит Божието Слово, но не всеки може да чете, да разчете този план. Духовните инженери могат да го разчитат и могат да положат основата. Павел бе такъв човек. Казахме, че е нужно също така инструмент, чрез който да се построи дома на Господ. Ако Господ не построи дома, на празно се трудят зидарите. Ако Господ не опази града, на празно бди стражата. Думата на празно в иврит е думата шаф и означава безполезно, празно, суетно, лъжливо. Нека да го кажем отново. Безполезно, на празно се трудят. Тази дума на празно означава безполезно, празно, суетно, лъжливо. Едно от значението обаче на тази дума е празно говорене. И това е много силно значение, защото искам да ви обясня нещо. Вижте в Матей 12:36. И казвам ви, че за всяка празна дума, която кажат хората, ще отговарят съдния ден. Вижте в Ефесяни 4:29. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, е само това, което е добро, за изграждане според нуждата, за да принесе благодат на тези, които слушат. Искам да ви прочета още един стих. Колосяни 4:6 казва следното. Това, което говорите, да бъде винаги с благодат, подправено със сол, за да знаете как трябва да отговаряте на всеки го. Какъв е инструментът, чрез който Бог гради своя дом? Словото. Но не просто слово. Чуйте внимателно. Слово пълно с благодат. Апостол Павел, говорейки с презвитерите, преди да си тръгне от тях и повече да не се върне там, той се сбогува с тях и каза следното нещо. Аз сега ви препоръчвам на Словото Божията благодат, на Неговата благодат. Не просто Слово, но Слово пълно с благодат. Това, което изгражда Божия дом, не е просто Слово. Има добри проповедници, които говорят добро Слово, но е празно Слово, лишено от благодат. Това Слово не гради църквата. Колко от вас с мен? На празно тази дума шаф означава да говориш празни думи. Ние ще отговаряме за всяка празна дума. Какво е празна дума? Лишена от съдържание, лишена от смисъл. Нека да ви кажа какво е празна дума. Нека да ви кажа. Казвам на Моника. Моника, ти си много ценен човек за мен. И звучи добре, нали така? И това е правилно. Нали? Правилно послание. Моника, ти си много ценен човек за мен. Но в сърцето си. Не, в моето сърце, аз знам, това не е така. Просто са думи. Политическо заиграване е това. Така че аз изговарям правилните думи, но без смисъл, който съдържат. И това е празна дума. И за тази дума аз ще отговарям пред Господа.
Има много празни проповеди днес. Хора говорят неща, но нямат благодата, защото не го живеят. Хора говорят за дарение, обаче не го живеят. Пастори говорят за десятък, но те не дават десятък. Уникално лицемерие. И го доказват библейски, подплащават цялото си послание с библейски стихове, въртат го и го обясняват, но те самите не го правят. Празно говорене. Празно говорене. Когато имаме празно говорене от празни проповедници, може да е добро послание, но е лишено от благодат. Благодата е тази, която се гражда дома. Смени ли сте? Това е инструментът. Божието Слово с благодат. Вашето говорене да бъде с благодат подправено със Слово. Трябва да има субстанция. Като кажеш нещо да го мислиш, а като го мислиш да го живееш. Какво трябваше още? Зидари. Нали? Майстори. Кои са майстори? Божите служители, петкратни служители. Бог е дал петкратни дарове на служение. Апостол, пророк, евангелизатор, пастор, учител. Те са там като експерти, които изграждат Божия дом. И Бог им е дал специална благодат, за да обогатят тялото Христово с Христос, а не да обогатят себе си. Така че Господ издига, аз тук ще прескоча, защото това е по-малко важно за нас. И нека стигнем до материала. Материалът, чрез който Бог гради. Някой може ли да ми каже кой е материалът, чрез който Бог гради? Когато го писах това нещо, много се замислих как да го напиша, защото Бойко Борисов каза за лошия материал в България. Така че не... Да. Същия материал е, затова се чудех дали да използвам тази дума материал. Но това е всъщност думата. За да построим дома, трябва материал. Кой е материал? В Ефесяни 2 глава 19 стих се казва: и така, вие не сте вече странници и чужденци, а сте съграждани на светиите и членове на кое? Божието семейство. Защото сте съградени върху основата на апостолите и пророците, като сам Христос Исус е крайъгълен камък, когато сглобено цялото здание расте за свят храм Господа, който и вие също се вграждате заедно в духа за Божие обиталище. Кои сте вие? Кои сте част от Божието семейство? Божите синове? Материала, чрез който Бог гради своя дом, са синовете и дъщерите. Те са живите камъни. Живите камъни, чрез които Бог гради дома си. Без синове не може да се установи семейството и да се свърши работата. Можем да имаме страхотно видение като църква, но ако нямаме синове, които да изпълнят това видение, като стрели, които да се насочат в целите на Бога, видението няма да бъде изпълнено. Затова и се казва така отново: ето наследство от Господа си синовете и награда от Господа е плодът на утробата. Както са стрелите в ръката на силния, така са синовете на младостта. Блажен е човекът, който е напълнил колчана си с тях. Блажен е човекът, който е напълнил колчана си с тях. Те няма да се посрамят, когато говорят с враговете си в портата. Сега, това нещо, аз ще гледам да завърша. Един от преводите, те няма да се посрамят, когато съдят враговете си в портата. Това е един от преводите, срещал съм го, един английски превод. Те няма да се посрамят,
бащите и синовете. Когато църквата е изградена на този принцип, тая църква ще бъде успешна в портите. Това е сферата на влияние на Бога в света. В политическата сфера, в икономиката, където искате. По този начин, ако градим, те, бащи и синове, няма да се посрамят. Тоест, такава църква, изградена на тази основа, няма да се посрами, но ще наделее портите. Исус каза, аз съграждам моята църква и портите на ада няма да и наделее. Бог очаква да види победоносна църква, която да разкрие Него, да покаже Него. Тази църква задължително трябва да бъде изградена на тази основа. Бащи и синове. Един от най-важните принципи на това свързване е, че сина и бащата са едно. В това едно има огромна сила. Сина и бащата едно са. Такава църква ще има невероятно единство. Исус каза, славата, която аз имам и давам на вас, за да бъдете едно. Славата на Бога може да бъде изявена само, когато има това едно. И искам да кажа за думата едно. И ще завърша. Нека да използвам този елементарен пример. Аз често го използвам. Гръцката дума е кейс. Исус каза, аз и Отец едно сме. Използва думата кейс. Между другото, думата единство се използва 2-3 пъти в Новия Завет. Думата единство не се използва често. Думата едно се използва. От всякъде другаде използвана думата едно. И тази думата, гръцката дума хейс, и означава следното нещо. Едно неделимо цяло, но съставено от различни части. Като този химикал има външно тяло и писец вътрешно тяло, механизъм, вътрешен механизъм. Ако го разглобя, това вече не е химикал. Това не е един химикал. Това е просто някакви разпарчетосани части. Но да го съединим в това нещо, се получава един химикал, който върши работа. Пишем, бришем, искаме с бришем. Това е думата. Това е думата Хейс. Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. Три личности, три лица. Но ние не вярваме в три Бога. Един Бог. Те са абсолютно едно. И Исус каза, аз и баща ми сме едно, неделимо цяло. Удариш ли мене, не обоболи. Прославиш ли мене, той е прославен. Такава църква е победоносна църква. Може да е малка църква, но е силна църква. Защото е Неговата църква. И Бог гради своята църква. И портите на ада нямат шанс над нея. Амин. Нека да станем заедно. Искам да ви питам, някой от вас да е благословен от това, което говорихме. Виждате ли картината по-ясно за библейския модел на новозаветната църква? Това е църквата. Всичко друго не е според образеца. Бог казва на Моисей, внимавай да го направиш според образеца, който ти беше показан на планината. Направи го не както и да е,
а го направи точно. Затова и Павел казва, аз като изкусен майстор-строител, аз положих основа. Друг от същия вид. В гръцки има две думи за друг. Друг от различен вид и друг от същия вид. И той използва тази дума, друг от същия вид като мене, който носи същия друг, гради на нея. Обаче казва, но нека всеки внимава! Нека всеки внимава как, не колко ще надградя, как ще го направи. Бог се интересува от детайлите. Ако искаме църквата да носи славата му без проблем, детайлите са изключително важни. Амин. Боже, ние те хвалим днес. Ние ти благодарим за Твоето Слово, величаем Твоето свято име, Господи. Благославяме те, Господи, и стигаме те. Казваме, няма подобен на Тебе. Господи, ако Ти не съградиш дома, напразно се трудим, Господи. Ние се молим Ти да изпратиш Слово пълно с благодат, което да изгради Твоите хора. Нека, Господи, тези, които са духовни архитекти, да бъдат разпознати и приети по правилен начин дома. Нека, Господи, да бъдат приети от Словото им, Господи. Нека, Господи, синовете да се свършат. Нека синове да бъдат прибавени. Ние затова се молим тази сутрин. Ние се молим за здравословен растеж. Здравословният растеж е прибавянето на синове и дъщери, а не на членове и посетители. Синове и дъщери. И ти синовете и дъщерите, които Ти си определил за тази църква, да дойдат в тази църква, Господи. И като дойдат да се свържат с дома, да бъдат верни в дома, да се посъдят, Господи, да принасят плод за царството. Благославяме Твоето дело в Стара Загора и Ти даваме цялата слава. И който повярва да каже Амин. Амин, амин, амин. Алелуя. И сега ще участваме в Господното трапеза заедно. И докато се приготвяме, нека приготвим и нашите дарени, тези от вас, които искат да почитат дома и по този начин да почитат и Господа, защото това е Неговото тяло. Може да го направят в онази кошничка там. Господи, виждам, че тук има и за децата. Нали това е за децата? Тези чашки са за децата. Господи, ние Ти благодарим. Готови ли сте? Нека да го направим заедно. Ние Ти благодарим за Твоя хляб, за Твоето тяло. И днес, Господи, символично този хляб представлява Твоето тяло. Ние благославяме този хляб. Искаме да участваме в него, за да участваме в Тебе, Господи, чрез вяра. Нашето желание е да се причислим към Тебе, да станем едно с Тебе. Да имаме Твоята слава, Твоя образ в нас. Господи, аз се моля, всеки независим менталитет да бъде отстранен от нас. Сина не е независим от бащата. И Господи Исусе, Ти ясно демонстрира това нещо чрез живота си. Ти бе напълно зависим от Небесния Баща и ни показа модел на подражание. И днес ние избираме пътя на смирението. Избираме да сме зависими от Тебе. Припомняйки си това, което направи за нас.
Направи ни едно с Тебе. И те моля, направи ни едно един с друг. Да бъдем едно тяло, една църква. Свята апостолска църква. Една църква. Една църква. Господи, чрез Духа си донеси изцеление, възстановяване. Аз се моля за това помазание, което носи спойка между частите. Помажи тая църква със свежо помазание и донеси спойка между различните части, Господи. Моля те, Тате. Участвайки в този хляб, ние участваме в Твоята благодат, Господи. Защото по-човешки няма как да го направим. Така. Аз съм син и върша делата на син, защото се храня с Христос, чрез когото и живея. Искаме сега да се храним с Тебе, Господи. Не просто да участваме в парче хляб, но в чаша вино. Да се храним с Тебе, в Тебе, с Тебе, Господи. Дай ни благодат, Господи. Ти си хляба от небето. Дай ни благодат, Господи. Господи, аз представям всяка нужда на Твоите хора. Господи, аз Ти казвам, припомням Ти, те са плът от плътта Ти и кост от костите Ти. Те са Твоето тяло, те са Твоите синове и дъщери. Виж нуждите им и ги снабди според своето богатство в слава в Исус Христос. Снабди ги, Господи. Изцеление да дойде. Финансово снабдяване да дойде. Работа да дойде за тези, които нямат работа. Дори да няма такава работа в Стара Загора, Ти я направи. За тях, Господи. Бизнеси, а ги няма, Господи, да бъдат стартирани бизнеси. Снабди ги, Господи, в дух, душа и тяло. Нека да са снабдени от Тебе, Господи. Изговарям Твоето благословение върху Твоите хора. И Ти благодаря за чудото на трапезата. Амин. Заповядайте, приятели. Minutkę zamówienia.